Сред обширните поля и белокаменни плата на източната Дунавска равнина се издига древен град с вековна култура и забележителни паметници от различни епохи, известен с многолики традиции, бляскава история и стремително бъдеще. Шумен е впечатляващ и очарователен, старинен и съвременен, динамичен център на проспериращ регион. Природните дадености и релеф още преди много векове са преобразили мястото в духовно средище и важен икономически кръстопът. Промишленият подем и бурното индустриално развитие са превърнали Шумен в привлекателно място за живот. Модерни индустриални зони осигуряват устойчива бизнес среда. Десетки нови инвеститори изграждат в Шумен свои производствени центрове, бази и предприятия. В града функционира и една от най-старите български пивоварни, където се създава прочутото шуменско пиво. Икономическият просперитет е резултат от съвместните грижи на общинската управа и гражданите. В Шумен е поставено началото на съвременното българско педагогическо образование. В града възниква първото девическо класно училище, както и едно от първите български читалища, създадено по проект на прочутия френски архитект Жан Антонин Мерсие. Достоен наследник на славната Плисковско-преславска книжовна школа през последните 140 години е Шуменският университет. Модерно оборудваното учебно заведение е наречено на името на средновековния книжовник Константин Преславски. В града има филиал на Медицинския университет Варна и факултет на Националния военен университет Васил Левски – Велико Търново. Отскоро Шумен разполага с нова мултифункционална спортна зала, където младите таланти могат да демонстрират своите умения и постижения. Красиви открити пространства и зелени площи, множество спортни площадки, прохладни паркове, вдъхновяващи паметници и старинни архитектурни ансамбли са визитната картичка на Шумен. Изключителните природни и културни дадености са превърнали Шумен в атрактивна туристическа дестинация. Пъстри празници, веселия, музикални вечери и разнообразни арт прояви са само малка част от събитията, които изпълват годишния празничен календар. Всяка година, на 11 май, в деня на братята будители Кирил и Методий, се празнува празника на града. Тържеството е малка част от богатия културен живот на Шумен. Сцената на драматично-кукления театър, носещ името на големия български драматург Васил Друмев, е домакин на изключителни театрални и музикални изпълнения. Художествената галерия Елена Карамихайлова пази много от платната на една от първите български художнички, както и внушителна колекция от живопис, скулптура и приложно изкуство. Земите на Шумен са заселени от незапомнени времена. В края на 7 век обширните поля и стръмните отвеси на околните плата стават дом на една от най-големите европейски средновековни цивилизации. На Мадарското плато се издига внушителен комплекс от антични култови постройки, руини от средновековна крепост, манастир и десетки монашески обители, издълбани в самия камък. Пещери, ниши и потайни изворчета
посветени на различни божества, са използвани като култово място от дълбока древност. Величественият барелев на прочутия Мадърски конник е изделан в скалния масив по времето на хан Тервел, за да увековечи победата му над арабите край стените на Константинопол. Забележителните руини от строежите на първата българска държава и до днес впечатляват със своите размери. Могъщите крепостни стени на прочутата Шуменска крепост са свидетели на въздигането на България като европейска сила, идването на кръстоносни армии, залеза под ударите на османските нашественици. Като символ на величие е издигнат грандиозен монумент, посветен на създателите на българската държава. 1300 стъпала свързват центъра на Шумен с мемориала, прочут със своите каменни образи, стилизирани мозайки и величествени панорами към областта. Със своите разнообразни атракции, прохладна зеленина и тихи алеи, Шуменското плато е любимо място за разходка и отдих. Като перла сред съкровищата на платото е приказната пещера Бисерна, една от най-красивите български пещери. Историята на Шумен е мултикултурна. Останки от различни пластове се срещат навред из града. Регионалният исторически музей е истинска съкровищница, където се съхраняват безценни артефакти от дворците на българските царе в Плиска и Преслав, както и повече от 150 000 предмета от различни хронологични периоди. Музеят е най-голямата от десетките експозиции из региона, които са на разположение на туристите. Сред изящните примери на османската архитектура, запазена по нашите земи, е прочутата Тумбул джамия. Белокаменни чешми, обществени сгради, както и функциониращата часовникова кула, напомнят за този исторически период. Старинният Шумен е забележително място със стотици възрожденски и съвременни културни паметници. Къщите-музеи на революционера Панайот Волов, на драматурга Добри Войников, на арменския търговец Авшарян, на учителя Димитър Сребров привличат със своите забележителни експозиции и старинна архитектура. Запазен е и дума, в който е живял прочутия унгарски революционер Лайош Кошут. Домът на световно известният композитор Панчо Владигеров също е превърнат в музей, който приютява експозиции, свързани с музикалната история на Шумен, и активно се ползва като концертно пространство. Къща Баба Райна е постоянен домакин на репетициите на една местна гордост. Детският хор Бодра песен. В сърцето на възрожденски Шумен е храма Свето Възнесение Господне, средище на духовност, използвано без прекъсване от възраждането до наши дни. Из Шуменско се издигат множество храмове и параклиси. Има действащ католически манастир и арменска църква, където местната общност развива културна и просветна дейност. Наблизо е разположен и най-старият български конезавод Кабиюк, възникнал преди век и половина до някогашно средновековно селище.
комплекса се намира единственият страната музей на коня, събрал ценни предмети, награди и спомени за историята на коневъдството у нас. Околностите на Шумен крият още интригуващи тайни. Впечатляващи скални манастири, закътани селца, пасторални гледки, спиращи дъха пейзажи и ярки спомени очакват да бъдат преживени и споделени. Може би на това многообразие се дължи просперитета на селището, преминало през изпитанията и бурите на времето, за да блести днес с пленителна хубост. Културните и природни съкровища на Шумен, неговите пъстроцветни околности и грейнали поля, буйни коне и древни предания, сякаш подсказват защо именно от тук започва България и защо магията на тази земя действа толкова осезателно. При всяко докосване, след всеки следващ допир, когато слънцето погали древност и съвремие, за да ги превърне във вълшебна симфония с вдъхновяващо очарование.